Привет от оръжие.com. Аз съм Виктор. Днес ще ви покажа нещо доста внушително. Отново от турската фирма Ecole, ASI, или ако ви е по-удобно УЗИ. Започваме, както винаги, с цялостната изработка. Изцяло отвън полимерна удароустойчива пластмаса. Отдолу, отгоре, релси лейвър за прикачване на различни билотомерни прибори, фенери, мерните прибори. Нищо особено, но в случая те няма и да ни трябват. Отпред дръжка за по-солиден захват за оръжието и в случая контрол върху отката на оръжието. УЗИ-то разполага с два вида стрелба, единична, автоматична и естествено предпазител. Затворът, солидна изработка, удобен, масивен, на удобно място, така че бързо и лесно да боравите с него. Отвътре изработката изцяло от метал, както и спусъка. Продължаваме с пълнителят. 17 заряден, долната част примерно, масивен, здрав захват. Бързо и удобно можете да го приложите в случая оръжието. И сега може би ще има коментари от сорта на: ей, пич, този пълнител е доста малък. С тия 17 заряда какво ще правя? Не мога да го използвам дори на нова година. Но в случая Ecole са ни приготвили една малка изненада и тя е още един резервен пълнител, който събира 26 заряда. И с този пълнител продуктът наистина става доста зашеметяващ. Още нещо, с което можем да похвалим УЗИ-то, е, че както виждате, има силна колекционерска стойност и е много удобно за тренировки. Аз лично нямах такова мнение за продукта, но след като го използвах, мисля, че наистина един стрелец може да развие допълнително рефлексите върху бойното си оръжие. Това, драги дами и господа,
беше Ко, Аси, или ако ви е по-удобно Узи. Аз бях Виктор за оръжие.com.